За поредна година жителите на Пловдив стават свидетели на отбелязването на Деня на военния парашутист. Тази година пред тържествения строй военна клетва положиха повече от 70 военнослужещи. В момента в специалните сили реално няма вакантни длъжности за войници. Защото с този последен конкурс ние взехме всички обявени длъжности. Ако има нещо, то е текущо, което в рамките на текущите неко прави. Тоест, хора напускат, хора идват, но това са минимални бройки. Така че дамите в момента, вие ги видяхте колко се закълняха. В специалните сили като цяло съм това, което е средно и за въоръжените сили. Между 13-14%. Позволете ми от името на всички, които днес положихме клетва за вярност пред род и родина, да ви уверя и чрез вас, майка България, че ще носим достойно до последния си дъх високата отговорност, която днес поехме на плещите си, и ще останем завинаги верни на воинския си дълг. Генерал-майор Явор Матеев уточни пред военния телевизионен канал, че е в ход проект за мобилност на силите за специални операции на българската армия. Този проект има много стъпки и е на финалната права. Реализацията му трябва да започне до края на годината. Аз вчера съм допуснал лапсус. Гледах се, слушах се от до около правилното термин машините по проект, защото проекта се работи, той все още не е прият. Са между 50 и 100. Та между 50 и 100, 150. Както и да е, това е моя грешка, за която се извинявам. Машините са до 100, между 50 и 100. Естествено, един проект е проект. Това дали ще бъдат 86, 76 или 100, зависи от крайното финансиране и реализация, която абсолютно се утвърди и се приеме проекта, но и в тези параметри. Проекта се работи на различни нива, като командването за специални операции дава параметрите, които са им нужни. Бюджета също е предвиден и няма да надхвърля 50 милиона лева, уточни генерал Матеев. По същото време се проведе националната информационна кампания «Бъди войник» на Министерството на отбраната. По традиция в нея участваха формирования от различните видове въоръжени сили. Кампанията беше посетена от цели класове от близките училища в Пловдив. Децата се насладиха и на прилитанията на самолети и вертолети от състава на българските военно-въздушни сили, както и на специални техники и бойни умения на военнослужащите от специалните сили.